Днес заведох сестра си и най-добрата ми приятелка на кънки на лед в Кранево. Но дали ще оцелят? Останете до края на видеото, за да разберете. A few moments later. Ето е потърпевшата номер 1. Не знае какво ще се случи. Това е първият път, в който тя е на кънки на лед, между другото. Как се чувстваш? Добре. Между другото, тя тренира модерен балет и някак си имам чувство, че дори да падне ще е много грациозно. Грациозно. Я направи това с краката. Така, както виждате в момента, минаваме покрай секцията за начинаещи. Има мечки, панди, пингвини, ето тези са много яки, ако искате да карате бързо. И раят. Не, няма да умреш. Страх ли те? Да! Значи, може да си избереш между панда, полярна мечка и пингвин. Да. Прилича на теб. Одобрявам. Това е нуб срещу про. Искаш мечока? Ей сега. Как си? Добре. Студено ли ти е? Да. Хора се движа. Без пингвин и без мечка. Браво! Дай! Добре. Нищо. Рая! Прилича на някоя яка баба, която... Еха. Баба Штъркел. Отиваме в права линия до там. Готова ли си? Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. И така, хора, това беше всичко от нас за днес, за това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате с камбанката за известие да получавате с другите видеа, да оставите коментар къде искате да ходим, какво искате да правим, какво искате да виждате. Разбира се, ако ви е харесало видеото, да оставите по един лайк нагоре. И... или надолу. Ако не ви е харесало.